48-годишна жена от Гълъбово е сигнализирала в полицията, че е станала жертва на обир. На 2 ноември на улица Доктор Жеков непознатият мъж я настигнал, блъснал я с ръце и след като тя паднала на земята, бръкнал в дамската й чанта и отнел мобилния телефон. Образовано е досъдебно производство. От прес-центъра на полицията информират още, че за 24 часа е задържан пиян шофьор. Това е 54-годишен мъж, който бил заловен да управлява колата си в Старозагорското село Хрещени с 2,67 промил алкохол. През изминалото денонощие на територията, обслужвана от ОД МВР Стара Загора, са образувани 2 бързи производства, регистрирано е 1 престъпление и са разкрити 2 престъпления.